От днес Българската агенция по безопасност на храните започва вакцинация по въздух срещу бяс при дивите хищници. 12 специално оборудвани самолета ще разпръснат над 1 милион вакцинални примамки от въздуха. Акцията ще започне от летище Балчик край Добрич и ще продължи до поречието на река Дунав. Вакциналните примамки са със специфична миризма, която привлича хищниците. След изяждането им животните придобиват имунитет срещу бяс. Ваксините не представляват опасност за здравето на останалите диви хищници. Препоръчително е домашните животни да се държат затворени или на каишка, за да не приемат примамките. А хората не бива да пипат ваксините с незащитени ръце. Ние контролираме ефикасността на вакцинацията по два начина. Като отстреляните лисици от ловците, изследваме мозъци и зъби. Също и серум. Серум от тези лисици, кръвен серум, в който търсим наличие на антитела, а зъбите ги изследваме за наличие на тетрациклин. Защото самата примамка, освен ваксина, съдържа и тетрациклин. Тетрациклинът е сложен в примамката, за да може да се установи, че наистина примамката е поета от лисица, защото той се отлага тетрациклина в зъбите. Второ, ако ние открием антитела в изследваните серуми, а не открием тетрациклин в зъбите, това показва, че тези антитела са от див вирус, който вероятно лисицата е била болна от бяс. Така че годишно изследваме, сега ще ви кажа, може би около 4-5 хиляди глави от лисици. Вакцинацията ще продължи 15 дни в зависимост от атмосферните условия. Тя е част от програмата за изкореняване на заболяването бяс на Агенцията по храните. Ваксините пък се финансират с европейски средства.